Първото излизане на Вики с мотора. Айде, внимателничко и успех. Ползвай си краката, да. И отиваме на разходка. Без газ. Аз за това го оставих да загрея на пълно, за да може да си води. Сподели сега на зрителите, а така? Преди се. Ето, виж как мотора ти бяга, виж какво прави, виж какво прави. Спри да пипаш тук.